предишния епизод на Активно без граници видяхте първата среща на Чефо с неговия треньор и ментор Ники. Той даде полезни съвети за начинаещи, разказани как да се изберем тенис ракета и най-важното, никога не е късно да започнем да тренираме. За да спечелим световните турнири обаче, Ники препоръчва тренировките да започнат от ранна детска възраст. Чефо със сигурност е изпуснал своя момент да бие Гришо, но може би ще успее да блесне пред вас със своята дързост и умение в този аристократичен спорт. Сега хващаме ракетата и виж, трябва леко да завъртим хвата. Нарича се източен хват. Добре. Така, от тук имаме позиция. Ръката може да бъде тук, може да бъде и тук. Така, и от тук тръгва ракетата. Срещаме топката пред тялото. И с едно четкащо движение отдолу нагоре, с водеща е тази част на рамката на ракетата, предният ти крак трябва да докосва, да е пред линията и да ни я докосва, защото това се нарича футфолт и е грешка. Така. Много напред отиде. Супер! Сега почваме, ще го разделим на части. Едно отваряме, две поднасяме, три удряме високо. Чакай да го направя с лято, поне веднъж. Давай с лято. Супер! Предизвикателство номер едно. Сервиса, правихме го преди малко, беше доста добър. Силно казано правихме, но сега. Добре. Изпълняваш 10 сервиса от тук и трябва да вкараш 5 от тях. Ще можеш ли? И 12 можеш да успее. Давай, стигни се, имаш още шанс. 3-0, давай, стигни се. Цялата му сила е вложена в този удар.